казвам Данита Заричинова и съм част от екологично сдружение за Земята. Ние сме организация от по-старите, създадени сме през 1995 година от група активисти, борещи се срещу ядрената енергетика. Добре, какъв беше вашия път към коалицията? Как се стигна до сформирането на коалиция и изобщо как усещате вашата роля в коалицията? Като екологично сдружение най-нормалното е да сме част от това обединение на природозащитните организации. Аз тогава не съм била част от За Земята, но мисля, че сме още от създаването на коалицията, част от нея. Специфично е, че конкретно не се занимаваме с биоразнообразие и със защитени територии, но пък мисля, че това всъщност е силата на коалицията, че там сме се събрали много разнообразни организации, експерти в различни области и активисти за една цялостно защитена природа. Ние като организация се говорим за чист въздух, за планета без отпадъци, за справедлив енергиен преход и икономическа справедливост. И тя винаги е тясно свързана с запазване на биоразнообразието и опазване на дивата природа. Да се включи към вас? Какъв е пътя към вашата организация за доброволци или изобщо за хора, които могат с нещо да допринесат за тази дейност? Бих казала, че за Земята, както мисля, че и другите организации в коалицията, сме една отворена платформа за всеки, който иска да бъде активен за опазването на природата и споделя нашите ценности. Нашият екип се разширява с хора с различна експертиза в различни области. Също така винаги сме работили с доброволци. Мога да кажа, че най-интересната акция, в която се включват хора от цяла България на различна възраст, е почистването на защитени територии, което правим вече 24 години, мисля. Изцяло с доброволци. Така че това е мястото, в което се събират хората, които ни подкрепят и в същото време е място, в което разширяваме идеите си, намираме се, запознаваме се. Също така, разбира се, правим и всякакви обучения, събития, игри за деца, какво ли не, в което всеки може да се включи, в зависимост от ситуацията онлайн или на живо. Чудесно. Много ти благодаря за отделеното време.